Ах, Тео пак се измъква. Тео Ернандес. Кунде. Прецизно подаване за Кунде. Кунде се забави. Коломуани! Вкарва! Толкова вярвам, че Белгия ще ги елиминират. Ако Франция бият само Белгия, ще дискарна Креспо. Залагам най-добрия с нападател. Не! Ах, дано да беше Мбапе с шибане и стрел. Сигурно ще да пропусне вратата, брат. Аз го казах, ако Франция бият, ще е с някакъв малумен гол. Някакъв рикоширал малумен гол. Франция на няколко секунди от класиране на четвъртфиналите. В този момент то е узаконено. Петлите потеглят към Фолкспарк стадион в Хамбург. Брат, не мога да го цъкна. Не мога да го... Наистина, много ми е трудно да го цъкна. Наистина, чат, помогнете ми, не мога. Не мога да го направя, брат. Не искам. Не искам. Вие нарочно ми макарате да го дам в FB, защото ако го дискарна, ще го рекъвърнам. Аз съм мъж! Аз съм мъж!